През 2014 година местна инициативна група организира поредица от семинари и обучения, целящи повишаване на знанията и уменията на бенефициенти, неформални местни лидери и екипа, управителния съвет и общото събрание на сдружението. На 29 и 30 август 2014 година в екоцентър Румика, село Маломирово, община Елхово, се проведе обучение на тема «Права и задължения на местна инициативна група по договорите за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ на бенефициентите към Стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елхово». В обучението взеха участие 15 души – представители на оперативния екип, членове на управителния съвет и на общото събрание на местна инициативна група Елхово. Целта на обучението беше да улесни екипа и управителните органи на местна инициативна група Елхово при комуникацията им с бенефициентите и осъществяването на мониторинг на договорите с бенефициентите на Стратегията за местно развитие. Участниците получиха конкретна и синтезирана информация относно техните основни права и задължения, за да се осигури ефективно техническо и финансово изпълнение на договорите за безвъзмездна финансова помощ, подписани с Държавен фонд Земеделие, Разплащателна агенция. Лектор на обучението беше доцент доктор Иванка Душкова. Основните теми, които бяха разгледани и дискутирани, бяха свързани с общите изисквания, основни права и задължения на местна инициативна група по контрола и мониторинга на договори за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ на бенефициента към Стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елхово, изисквания към финансовото управление и осчетоводяването на проекти по договори за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ на бенефициенти към Стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елхово. Обучението се състоеше от теоретични лекции и практически занятия. По време на обучението бяха представени и дискутирани казуси и добри практики, свързани с изпълнението на договори за проекти към Стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елхово. Всеки участник в обучението получи сертификат. На 1 септември 2014 година в град Елхово се проведе семинар за обучение на бенефициенти от частния сектор по сключени договори за изпълнение на проекти по мерките на Стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елхово. В обучението взеха участие 15 души – земеделски производители и представители на фирми бенефициенти с проекти към местна инициативна група Елхово. Целта на обучението е да се подпомогнат бенефициентите от частния сектор, подписали договори с Държавен фонд Земеделие, Разплащателна агенция и местна инициативна група Елхово по мерки 121, 311 и 312, усилията им за ефективно управление на проектите, финансирани по Стратегията за местно развитие, като им се предостави конкретна и синтезирана информация относно изискванията на управляващия орган на Министерството на земеделието и храните, Разплащателна агенция и местна инициативна група Елхово, на отговорностите им като бенефициенти и сроковете за подаването на различните документи, за да се осигури ефективно техническо и финансово изпълнение на договорите. Обучението включваше теория и практически занятия, като бяха представени и дискутирани казуси, проблеми и добри практики. Всеки участник в обучението получи сертификат. На 2 септември 2014 година в град Елхово се проведе семинар за обучение на бенефициенти от публичния сектор по сключени договори за изпълнение на проекти по мерките на Стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елхово. В обучението взеха участие 15 души, представители на община Елхово, читалище развитие 1893 Елхово, читалище от общината и сдружение Туристически информационен център Елхово, бенефициенти с проекти към местна инициативна група Елхово. Всеки участник получи комплект учебни материали, презентации, както и химикал, тефтер и папка на местна инициативна група Елхово. Основната цел на обучението е получателите на безвъзмездна финансова помощ по Стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елхово от публичния сектор да получат знания и умения
относно техните ангажименти към проектите и договорите за отпускане на безвъзмездна финансова помощ. По-конкретно, бенефициентите подписали договори с Държавен фонд Земеделие, Разплащателна агенция и местна инициативна група Елхово по мерки 226, 313, 321 и 322 да бъдат подпомогнати в усилията им за ефективно управление на проектите, финансирани по Стратегията за местно развитие, като им се предостави конкретна и синтезирана информация относно изискванията на управителния орган на Министерството на земеделието и храните и Разплащателна агенция, на отговорностите им като бенефициенти и сроковете за подаването на различните документи, за да се осигури ефективно финансово и техническо изпълнение на договорите. Обучението включваше теория и практически знания, като бяха представени и дискутирани казуси, проблеми и добри практики. Всеки участник в обучението получи сертификат. На 5 и 6 септември 2014 година в екоцентър Румика, село Маломирово, община Елхово, се проведе двудневно обучение на 15 неформални местни лидери на тема «Иновативни лидерски подходи в местното развитие и прилагането на стратегията за местно развитие». В обучението взеха участие 15 души неформални лидери от различни сектори на социално-икономическия живот на територията на местна инициативна група Елхово. В продължение на 2 дни участниците бяха подробно запознати от лектора доктор Снежана Димитрова с основни лидерски програми, лидерски коучинг, процеси, идентифициране на лидерски профил. Стилове, умения, визия и дълновидни лидери, стил на управление, видовете стил, как стиловете на управление влияят на изпълнението, лидерство, 8-те ритуала на дълновидните лидери, управление на възнаграждението. Стилов подход към лидерството, теория на отличителните черти, поведенчески теории в лидерството, модел на Фидлер, определяне на ситуацията, теория на когнитивните ресурси, теория на пътя и целта, ситуационни променливи в ревизирания лидер, участие модел, самостоятелно лидерство, нов подход към развитието на лидери и екипи. В обучението бяха включени както теория, така и практически упражнения, дискусии и казуси. Всеки участник в обучението получи сертификат. Всички обучения бяха организирани от LAFIT ООД, избран изпълнител на дейността чрез обществена поръчка. На 12 и 13 декември 2014 година група от 15 души на местна инициативна група Елхово, представители на екипа, управителния съвет и общото събрание на местна инициативна група Елхово посетиха колегите си от местна инициативна група Харманли. През двата дни се проведе семинар, на който представителите на двете местни инициативни групи представиха свой опит и добри практики и обмениха идеи, мнения и намерени решения на различни проблеми. Участниците от Елхово се запознаха на място и с някои от бенефициентите към стратегията за местно развитие на местна инициативна група Харманли. Бяха посетени бенефициенти по мярка 312 – създаване и развитие на микропредприятия, проект за създаване на фризьорски салон и соларно студио и проект за изграждане на магазин за хранителни стоки и кафе. Участниците се запознаха и с проекти по мярка 121 – модернизиране на земеделските стопанства към стратегията за местно развитие на местна инициативна група Харманли за доставка на земеделска техника и прикачен инвентар.